Здравей, Мария. Здравейте, здравейте, уважаеми зрители. Започва 100% будни. Аз съм Стефан, а до мен седи очарователната... Може точно на тази дума да сбъркаш? Аз не го сбърках. Очарователната Мария, като има много разстава така. Ще го кажа от начало. До мен стои очарователната Мария Андонова. Идеално стана от третия път. Здравейте и от мен. Днес е Международния ден за превенция от природни и стихийни бедствия. Затова мисля да държим Стефан много далеч от редактори, сценаристи, режисьора също така, за да не се образуват природни стихии. Но за сметка на това пък ще си поговорим за едно друго бедствие. Застига ли ни епидемия от фалшиви вакцинации? Много ти благодаря, Мария. Освен това, при нас ще гостуват не един, не двама, ами цели трима световни светила в космонавтиката. Кои са те, ще разберете съвсем след малко. Ще говорим и за това, кой се крие зад името Генчо Станчев, любимец на хиляди деца. Така, кой? Това е Ран Босилек. Сега ще ви изненадам с нещо. Я кажи ми, облаче лебяло, от да идеш, къде си ми летяло, не видя ли бащи не ми двори, знаете го нататък. Много хора бъркат стиховете на този поет с народна песен и казват, че тя е древна. Няма такова нещо, тя си е негово творение, но за творчеството му малко по-късно в предаването. Ще си говорим наистина за това. Родна реч, омайна сладка, що звучи навред край мен, реч на мама и на татка, реч, що му вим всеки ден. Наистина незабравимият Ран Босилек и още много теми и гости ни очакват днес. Ето ги. Да. Днес в 100% будни ще видите. Има ли лек срещу епидемията от фалшиви сертификати? Търси мнението на лекаря и становището на юриста. Пица, шоу и акробатика с шеф Паскуале Барбосо и Криси Стамбулова. Ран Босилек, писателят с душата на дете. Храм-кладенецът при село Гърло, една загадка на над 3000 години. Пънк, жици и Nintendo Court или електрошок с Electric Dragon. И накрая, полетаме в дълбокия космос с частни астронавти, космически хабитати и астроправо. Останете 100% будни! Ами да, точно това очакваме, да останете 100% будни поне до 11 часа. Преди да подхванем обаче сега всички теми, които видяхте в анонса, ще ви представим и нашите музикални гости днес. Изненада, тук ще ви запознаем с алтернатив електро рок рап формацията Electric Dragon. Чуйте ги!
Това бяха Electric Dragon. Много ви благодарим. По-късно ще чуем още няколко парчета и ще си поговорим с тях. Сега обаче ще засегнем една наистина много наболяла тема. Ще си поговорим за пандемията, обаче от другата страна, за фалшивите сертификати ще си говорим. Не за тяхното издаване, за това кой се ги купува и кой ги продава. Преди това обаче ще видим един материал. Гърция въвежда задължителен бърз тест за COVID-19 за достъп до обществения транспорт от 13 септември. Тестът няма да е необходим за вакцинирани и преболедували. И още, там тече мащабно разследване на фалшиви сертификати за вакциниране. Под съмнение и проверка са сертификати, издадени от България на гръцки лекари, които ги използват, за да продължат да практикуват. Знаете, от 1 септември там невакцинираните здравни работници са освободени от работа. Подробности от нашия сътрудник Катя Пеева. Само преди няколко дни Здравното министерство и полицията съобщиха за издадени фалшиви сертификати за вакциниране от медицински център в град Козани. На лекари направило впечатление, че в националния регистър са вписани вакцинирани лица в този център от цялата страна. Дори лекари от държавна болница в Солун, които са могли да направят това в болницата, където работят. Започна мащабно разследване в цялата страна и властите попаднаха на нелогични вакцинации. Медици от Северна Гърция пътували до България за ваксина в дни, когато са били на дежурство. Проверява се достоверността на тези сертификати. На няколко места констатираха, че са имунизирани повече лица от наличната ваксина за деня. На остров Санторини има издадени отрицателни тестове на лица, които никога не са регистрирани за проби в лабораторията. Лекар в друга болница сменя положителна проба на болен от коронавирус и издава на свой здрав колега удостоверение за наличие на антитела, за да остане на работа. Постоянно Здравното министерство получава информация за подобни случаи, като не се знае в какви мащаби е тази престъпна дейност по информация на властите. Тарифата за фалшив здравен документ е 200 евро, признаха пред медиите лекари, на които са предлагали подкупи. Парламента в Атина прие по спешност промяна в закона с глоба от 5000 евро за вписване на нереални медицински резултати и наказателна отговорност. Разследването на гръцките власти продължава. Това беше материал от нашите колеги от Светът и ние. Ние продължаваме по един своеобразен начин темата, защото тя става все по-наболяла и по-наболяла. На първо място се питаме дали се извършва престъпление, пациентът от своя страна използва този документ в случаите, когато се преминава граница или пък при други обстоятелства. Така, наред с това, наистина правим и нещо друго, купувайки си така наречения фалшив сертификат, изкривяваме статистиката. Хора, които в действителност не са вакцинирани, а на практика са регистрирани като такива, и ако те се разболеят, пък влизат в графата вакцинирани, хоспитализирани или пък, не дай Боже, починали. А повече за този проблем ще си поговорим с адвокат Марковски, който е на линия с нас, и доцент Спас Пасков, който е при нас в студиото. Здравейте! Здравейте! Адвокат Марковски, чувате ли ни? Здравейте! Да, чуваме се. И чуваме се и се виждаме. Ние ви виждаме. Кажете сега, това престъпление ли в крайна сметка издаването и продаването на фалшиви сертификати, или все още законът не го определя като такова? Категорично това е престъпление и в момента по действащия наказателен кодекс. Това е престъпление по член 308, който състави документ с неверно съдържание, и престъпление за този, който го използва, по член 316 от наказателния кодекс. Наказателната отговорност е до 5 години лишаване от свобода. Така че всеки, който състава такива документи, носи доказателна отговорност. В закона е казано, че с същото наказание се наказва и този, който ги използва. Когато правната характеристика, не ми се иска да правя анализ на моралните въпроси, свързани с това престъпление. Това ще го направите вие по един великолепен начин, както го правите винаги. Аз искам само да обърна внимание на това, че когато съда при установен лекар или може да се открадне бланка да се извърши лъжливото документиране от този, който е съставил документа, тогава съдията във всички случаи ще отчете това, че
Става въпрос за престъпление с висока степен на обществена опасност, тъй като последиците са много сериозни. Когато се определя размера на наказателната санкция, съда разсъждава, защото от документ до документ има друга да представи един болничен лист, че 3 дни е бил болен, а не е бил, а друга да представи документ, че е вакциниран, като знае, че не е. И друго е този, който е съставил този документ, донеси отговорност за това, че е дал един болничен лист, който също престъпление. Тоест, вие виждате, че в лъжливото документиране има различни степени на обществена опасност. Убеден съм, че съдиите ще го отчетат това и размера на наказанията, които ще наложат, няма да бъде такъв, какъвто е по тези текстове, когато няма подобни сериозни вредни последици. А тук вредници за последици са опасност за живота и здравето на много хора. Адвокат Марковски, сега има едно мнение на ваш колега Андрей Янкулов. Цитираме в момента един материал на Полина Пълнова за Свободна Европа. По думите на Янкулов, по смисъла на наказателното право, сертификатът не може да бъде разглеждан като документ с невярно съдържание, защото, казва той, за да има документ с невярно съдържание, той трябва да има автор, а сертификата не е помислено, че да бъде вписано авторство и също така не би могъл да се използва и специалния текст от наказателния кодекс за снабдяване на някого с лъжливо свидетелство за състоянието на здравето му, защото удостоверяването на поставена ваксина не може да бъде прието като такова. Сега, когато има двама юристи, те никога не са на едно и също мнение. Това е в рамките на шегата, разбира се. Когато се съставя този документ, във всички случаи там има някой, който го съставя. Почерк или пък бланки, които са определен брой. Така че е задължение на службата, на полицията да установи кой го е съставил. А този, който го използвал, носи наказателна отговорност, като знае, че го е съставил. Авторството може да бъде установено, защото има едно правило, което съпътства наказателното правосъдие. То е, че има ли престъпление, има следи и те винаги могат да доведат до автора. Знаете ли дали към момента, имате ли въобще такива данни към момента, има ли такива разследвания, започнали ли са, има ли подадени? Не. Обикновено, когато има такива разследвания, в моята кантора идват хората, които са обект на разследванията. До сега нямаме в нашата практика, в нашата кантора нямаме случаи на човек, който е представя фалшив сертификат, както и на човек, който е и го използвал. Сега тук има нещо, мене ме, професионалното ми любопитство ме кара да разсъждавам, то ме съпътства. А когато имаме човек използвал документ с неверно съдържание, т.е. не без да се е вакцинирал, той сочи, че е вакцинирал, по какъв начин ще докажат? Трудничко е, защото това трябва да става с наличието на антитела. Разбира се, може да има някой, който да го изобличи в престъпление. Може той сам да си признае. Но аз рефлекторно разсъждавам и по начина на доказването. И пак остава принципа, че има ли престъпление, остава следи и може да бъде разкрито. Да. Там може да се изследват има ли антитела. Ако няма никакви антитела, тогава не се е вакцинирал. Доколкото пак има 1% от хората, които независимо от вакцинирането не образуват антитела. И опираме пак до най-новеличеството науката. Когато има вакцинация, трябва да има вакциниране, трябва да има биологични последици в организма. И това вече е отговор на въпроса, човек вакцинирал ли се или не се е вакцинирал. Но това си е престъпление, което си носи наказателно отговорност. Добре, разбрахме ви. Това престъпление, което... Моля? Разбрахме ви. Сега искаме да включим тук експертното медицинско лице, което при нас доцент Спас Пасков. Здравейте. Здравейте. Отново, наистина така проблема става все по-наболяло, все повече нашумява. Сложно е обаче да бъде хванат, защото ще казват тези, които са закупили фалшиви сертификати, че не са изградили антитела и това го казва Ангел Кунчев. Практически няма как да се доказва това дали е извършена вакцинацията или не. Това, което е проблем обаче, трябва да се знае, че тези, които са взели такъв тип фалшиви документи, са опасни както за другите хора, така и за себе си. Самите те трябва да осъзнаят. То е като проблема с вакцинацията.
Има и личен проблем при вакцинирането, дали ще се защитиш, има и обществен проблем. Същото се получава и тогава, когато се използват фалшивите документи. Това не е съвсем в темата, но аз ще ви го прочета. От Митко Фърст идва това мнение и питане. Ако безпристрастно търсите истината, казва той, ще зададете веднага въпроса, защо медицински лица не желаят да се вакцинират. Аз лично да ви кажа, не познавам такива, но вероятно вие знаете повече. Най-вероятно има лекари. Аз познавам лекари, които все още не са се вакцинирали. Твърде често те се носят по вълната на антиваксерските съобщения и те даже са склонни да се поддадат на такъв тип скрито убеждаване. Всъщност, ние това, което наблюдаваме, е свръхнедоверието в населението към официалните версии на каквото и да е съобщение. Да. Официалната версия трябва да се вакцинираме. Трябва да получим истински сертификат и така нататък. Ето тук с сертификата има един проблем, който винаги стои. А защо ни е този сертификат? Той дали не е предизвестие, че ще бъдат въведени някакви допълнителни мерки по подобие на мерките, които са в Европа. Аз скоро бях в чужбина и това, което ми направи впечатление е, че не искаха сертификати, включително и в кафенета, които са на улицата. Без сертификат не можеш да влезеш. В метрото не можеш да влезеш без сертификат. До такава степен служи. Тук при нас все още това го няма, но вероятно проблема ще съществува, докато ще съществува, докато не се изясни за какво ще ни е тук в България този сертификат. Ние се сегнахме, обаче леко маркирахме въпроса с статистиката, дали тя не се обърква тази статистика в крайна сметка. Започват да се чуват и данни, които казват, че така, еди какъв си процент, не знам точни данни, но така или иначе бях попаднала на подобна статистика. Вакцинирани влизат в болница, състоянието им става много зле, а после се оказва, че всъщност не са вакцинирани. Точно това е големия проблем, че ние не можем да разграничим в момента тези, които боледуват именно, и казват, че са вакцинирани, дали това е истина. Това поне, което за сега се знае, че тази нова вълна, която сега върви, е основно вълна на невакцинираните. Но ето една спирачка към това познание, тези фалшиви именно документи. Това обърква ли лекарите, когато един такъв човек влезе в болница? Обърква ли начина, по който трябва да бъде лекуван този човек? Аз мисля, че не. Не за друго, защото отношението към пациента винаги е като към пациент. В болницата вече това дали имаш сертификат или нямаш сертификат не е от голямо значение. Важното е имаш ли болестта или я нямаш. Тъй като реално се появиха нови заболявания, включително и при вакцинирани. Изключително нисък процент са тези заболявания при невакцинираните, но отношението на лекарите към тези пациенти е с достатъчно внимание и към едните, и към другите. Сега, разбира се, така битуват няколко тези, една от които е, така има немалка група привърженици на създаването на така наречения колективен имунитет, които по-скоро твърдят, че би било добре българите да бъдат пуснати и който оцелее, оцелее един вид. Разбира се, генерализира малко. Да. Съществува такова становище и чувал съм го включително като мнение на колеги, на лекари. Всъщност, това, за което се предприемаха много забранителни мерки, беше по-скоро да няма голям удар към лечебните заведения от много голям брой пациенти, които да ги посещават. Тоест, болестта ще трябва леко да се разтегне в по-дълъг период от време да съществува. С появата на ваксината, обаче, този процес вече се видоизмени. Всъщност, с вакцинирането ние можем да спрем процеса. Колкото повече хора се вакцинират, толкова е по-сигурно спирането. Тук вече идва въпроса дали
вакцинирането трябва да бъде доброволно или трябва да въведем задължително вакциниране. Дайте пак да влезем в темата, която днес обсъждаме. Кайо Ники също така ни е написал какво ще стане, ако някой с фалшив сертификат в крайна сметка реши да се вакцинира. Пак незаконно ли ще го направи? Влиза се в една спирала от измами. Разбира се. Разбира се, тъй като той вече е маркиран като вакциниран и тук има само един изход, да обявява, че прави трета доза, а всъщност ще прави половин доза, което също не е коректно. Не е коректно, другото, да, което вероятно е възможно, е да се прави вакциниране без да бъде маркирано. Това вече е много по-сложно. Но пак е точно тази спирала от измами, за която ни пише нашия зрител Антон Кинев. Пише: здравейте, малко сега извън темата, но нещо, което не се коментира изобщо. Защо се удължават сертификатите на вакцинираните, а не на преболедувалите? Макар че двете неща всъщност... Двете неща могат да се удължават. Големия проблем с преболедувалите е, че този сертификат все още за преболедували не е много ясен. Да. И навсякъде по света, където искат сертификат да се покаже, се показва сертификат за вакциниране. И може би това е причината, поради която все още сертификата за преболедуване не е достатъчно официализиран. Защото вероятно се събират сега още данни. Адвокат Марковски все още ни слуша и е с нас, надявам се. Да, слушам ви, с интерес. Така, сега, реален ли е рискът в Европейския съюз да спрат да признават нашите сертификати за вакцинация, ако не се вземат някакви спешни или каквито и да са мерки за овладяването на бума на тези неверни документи? Дали ме чухте, адвокат Марковски? Категорично не. Не може да се промени европейското законодателство и принципа за присъединяване на България към Европейския съюз с цялата си правна система, която действа. Следователно, първо, на практика не може да има такова масово представяне на фалшиви сертификати. И второ, това е невъзможно. Сертификатите, които са документи, издадени в българската държава, съобразно правилата на взаимност, са валидни в Европейския съюз. Аз предполагам, че този проблем с такива сертификати фалшиви не е проблем само на България. Чухме, в Гърция се случва... Най-вероятно в целия свят съществува такъв проблем. Там, където има някаква забранителна мярка, с какъвто и да е характер, винаги се появява желание на някои хора да я заобикалят. И това не е въпрос български, а е въпрос световен. Въпросът е до мерките, които се взимат, защото тук малко става да не издаваме другарчето. Аз съм убедена, че вие знаете колеги, които продават сертификати, хора, които отиват и купуват. Убедена съм, че във вашите среди се знаят тези неща, но като че ли наистина е така малко... Сега това, което към мен са се обръщали с такова питане, възможно ли е да издадем, аз съм отговарял, че да, не е възможно, тъй като в един такъв процес не участва само един човек. Там, където участва само един човек... Няма предлагане и обратно. Там, където участва само един човек, там са възможни най-различни комбинации, докато там, където в процеса на действие участват много хора, практически това е спирачка. Да. Може би това е и пътя, по който трябва да се стигне до решаването на проблема. Между другото, проблема не е толкова масов, колкото така ни се представя. Аз слушах скоро едно изявление на министъра на здравеопазването. Той по същия начин каза, че поне сведенията, които има в министерството, аз съм сигурен, че те работят по този въпрос, показват, че масовостта не е толкова голяма, че в момента да е, да е някаква свръхзаплаха. Андрей, но въпреки Драганов, това трябва да се вземат мерки. Категорично трябва да се вземат. Андрей Драганов ми е написал едно мнение, в което категорично обвинява медицинските лица, лекарите, че всъщност те са причината за извършването на това. Само, че нали, въпросът в крайна сметка има две страни. Едното е предлагането, друго търсенето и така. Ако разбира се, винаги можем да търсим виновни, включително да кажем заминаването на червен светофар, да са виновни полицаите, защото не гледат.
всъщност сме виновни ние, тези, които минаваме на червения светофар, ние, които искаме такива сертификати. Така нататък. Има така, да поговорим също и за всъщност какви са мотивите, защото мотивите на хора, които купуват подобни документи, са най-различни от твърдо убедени в така някакви конспиративни теории до такива, които го правят от чисто удобство. Примерът, който дадох преди малко с материала на Полина Пълнова от Свободна Европа, е подобен. Тя го разказва. Аз така бегло само ще маркирам какво се случва. Семейство, което е преболедувало коронавируса заедно с тяхното дете и са направили своето изследване за антитела, установяват такива, консултират се с личния лекар и той им казва, не бързайте, още има време. И в края на края ще искат да заминат за почивка и казват ми, нас ни се стори, може би по-удобно, ние просто да вземем. Дори казва, като разбраха, че сме семейство, ни направиха отстъпка. Значи, то си обикновена търговска операция. Отново идва въпроса и това лесно може да се проследи. За сега тези сертификати практически важат в чужбина. За България никой не вади такъв сертификат, тъй като никъде не се иска. Това, което казвате, дори в обикновено кафене, ако трябва да влезете, ви трябва сертификат. Но такъв сертификат трябва. Това, което според мен също трябва да се направи и не е голям проблем, ето с това семейство, за което казвате, ако те имат сертификат за преболедуване и той е равен на този сертификат за вакцинацията, то тогава няма да има ще желаещи за това нещо и поне част от желаещите ще бъдат... Тези желания ще бъдат неутрализирани по този начин. Тогава идва въпросът само с антиваксерите, които... Сега, като казахте антиваксери, наистина ми прави впечатление, че повечето от зрителите, които се включват в тази дискусия, са именно антиваксери. Поредното такова мнение, Михайла Гаврилова, защо са на около 80% от заразените, нищо им няма. Пита тя. Днес 15% от случаите са на вакцинирани. Къде са тези данни? Който дава привилегии на вакцинирани е антиучен, пише Михайла. Сега, откъде са данните, ще е хубаво да ни споделите. Няма никакво значение. Тя забравя, че има други 20%, които боледуват и то боледуват част от тях също тежко. Така че ние сме длъжни да направим всичко възможно да помогнем на тези хора. И пътя на оспорване е типичен. Тези хора, имам предвид антиваксерите, ако не говорят за ваксината, ще бъдат против нещо друго, което официалната медицина или официалната власт по принцип може да предлага. Това са хората, които са против. Такива хора винаги има и ще има и не трябва до такава степен да им обръщаме внимание. Сега, нещо също важно, то е свързано с предишния ми въпрос. Всъщност, колко трае присъствието на антителата след преболедуване? Или е много индивидуално? Ето, това е един въпрос, който все още няма отговор. Твърде индивидуална е тази характеристика. Казва, и 3 месеца, 6 месеца, до година. Това е причината, поради която вместо такъв документ за вакциниране, примерно да се издава документ за наличие на антитела. Но това е по-несигурен начин на оценка, а освен това и при, както го казахме и при част от боледувалите и при част от вакцинираните няма да има антитела, така че проблема с антителата е по-различен. Пристигат различни мнения, едва ли ще може да изчетем всичко. Така, антиваксери, етикет, грубо нарушение, ни пише друг Володя Костев, който най-вероятно реагира на другите мнения. Ще може ли да попитате какво прави графенов окис в ваксината? Сега ще започнем да търсим какво има в кренвиршите. Доста нелогичен въпрос и той отново показва всъщност недоверието. Значи, представете си, вие изведнъж започвате да сте по-компетентни от свръхкомпетентните хора, които правят ваксините. Ето, той е открил чудото на света. Една група свръхнекомпетентни хора правят нещо и целият свят им вярва. Нали разбирате колко нереалистично е това? Ние трябва да имаме доверие. Между другото, този проблем с доверието... Ама ще ви кажа, този проблем с доверието е проблем на една много тежка и дълга работа. Ние години наред се опитваме да разбиеме доверието във всички институции. Абсолютно, по всякакъв начин. Политици, медии, действия на хора. Не само да обвиняваме единици, това е като че ли
цялото общество започва да изгражда недоверие. И изведнъж ние сега се сблъскваме с това недоверие, което това сами сме създали. Стрес-тест и почваме да казваме какво стана. И да си представим колко време сега ни трябва, за да изграждаме това доверие отново. Щупеното доверие се лепи, както се казва, да, с нещо, което трябва отново да преоткрием отново. Благодаря ви за участието в този разговор. Благодаря и на адвокат Марковски, който беше през цялото време с нас. Благодаря и за вашето мнение с тази полезна информация за вакцинирането и сертификатите. Ами аз продължавам тук да четя, но в крайна сметка приключихме темата. След ефира отново ще прегледаме всичко. Няма да затваряме така или иначе тази тема, защото тя първа ще става все по-актуална и по-актуална. Тя е важна. Сега обаче ще продължим с нещо малко по-ведро. Пица, шоу и акробатика с шеф Паскуале Барбосо от Сицилия и Криси Стамбулова. Шеф Паскуале, няма да повярвате, той е шампион по какво пица акробатика. Боже мой, и такова нещо има. Какво е акробатика за пица? Това не мога да разбера. Пица или акробатика, свободен стил. Не знаем какво е, но това е нещо, което е основано от италиански пицари с творчески ум. Целта е да хвърляте тесто за пица. И това е цялата работа. Майстора на пица хвърля тесто във въздуха и го оставя да лети и да се върти наоколо, докато тестото се увеличава благодарение на центробежната сила, т.е. на физиката. Т.е. пак имаме наука. Вижте. Не е ли като бита баницата? Не. Здравей, Паскуалино! Ти си шампион по така наречената акробатична пица. Точно така. Как успя да станеш такава звезда? Колко години практика ти отне? Започнах почти на шега. Бях работил вече няколко години в семейния ни ресторант и всъщност открих акробатичната пица преди 20 години. Така успях да стана шампион на едно от състезанията по акробатична пица, които се провеждат всяка година в Италия. Как научи триковете и жонглирането? Изглежда невероятно. Да, изглежда като магия. Точно! Как се научи да го правиш? С малко фантазия и амбиция в работата ми. Ето така. Но как? Гледаш клипчета от мрежата ли? О, не. Когато започнах, нямаше откъде да гледаш в интернет. В началото се упражнявах много. Учех се от един друг състезател, който беше мой гуру. Така, лека по лека, станах добър в акробатичната пица. Практика и отново практика. Ето така станах шампион. По колко часа на ден тренираш? Може би по час-два в началото. А колко брашно, яйца и други продукти успя да похабиш? Много, много. За щастие, по това време работех в моя собствен ресторант. Ако бях просто работник в някой ресторант, шефът със сигурност щеше да ме уволни. Какво беше усещането, когато за пръв път излезе пред хората да изнесеш шоу? О, да. А първия път умрях от срам. Пицата пада на пода поне 3-4 пъти. И ти я взе от пода и продължи? Не. Просто почервенях целия. Със същото тесто ли приготвяш пицата, която сервираш и за ядене? Не, различно тесто е. Мога да направя 1-2 номера и с обикновеното тесто, но само за няколко секунди. Тестото за акробатична пица трябва да е достатъчно жилово, че да издържи дълго да се подхвърля във въздуха. Така че имаш специално тесто? Не бих казал специално, просто му добавям повече сол. Това е тайната. А как откри рецептата за най-доброто тесто за акробатична пица? О, експериментирах с рецептата, тествах. И къде е магият? В солта. Вътре има ужасно много сол. И разбира се, в моите ръце. Чакай малко. Казваш, че тестото за пица за ядене е различно от тестото за акробатична пица. Така че, ако ти ми приготвиш сместа, аз мога да се науча на триковете и изобщо няма нужда да съм добър готвач. Точно! Някои пъти дори сервитьори се явяват на състезания, овладяват акробатиката и това е достатъчно. Да, защо не? Възможно е.
И какво? Ние ви гледаме, мислим си, вау, този човек прави такива неща с тестото, а после прави уникална пица, а то изобщо не е така. Да, а това не е никак хубаво. В курсовете, които аз организирам, още от първия път им казвам, че най-важното нещо е да умееш да правиш хубава и вкусна пица. Ако имаш време да научиш акробатиката, още по-добре. Но в началото най-важното е хубава пица. А ти как изобщо стана шеф-пицар? Покрай семейството ти ли? Започнах като сервитьор, но не се чувствах на място. Храната винаги ме очаровала. Ето вижте. Е, не изглеждаш чак толкова пристрастен към храната. О, обожавам храната. Да работя в кухнята беше моята мечта. Как си завоюва мястото там? Избрах ъгъла за приготвяне на пица, защото хората винаги гледат пицаря. Когато дойдат в ресторанта, винаги са заинтригувани повече от него. Аз обичам да общувам с гостите. А повечето ресторанти в Сицилия, откъдето ти идваш, са с такова открито пространство като тук, където виждаш как приготвят храната ти, така ли? Да, повечето ресторанти имат точно такъв открит пицакът. Да си готваш доскоро беше професия, която не ти носи много висок статус в обществото. А сега всички хора се възхищават на шеф-готвачите, те стават телевизионни звезди, правят шоу. Да, много неща се промениха. Да си добър готвач не е същото, като да си известен шеф. Ако първо си бил добър в готвенето и си набрал популярност, добре. Но ако просто си станал известен, това не значи нищо. Може дори да не си добър в кухнята. Има ли промяна в това как гледаме на храната? Сега и в миналото, когато тепърва сме откривали нови храни и вкусове. Италиан пица... В началото италианската пица е била едно семпло традиционно ястие, но сега с застъпването на шеф-готвачите дойдоха много промени в света на пицата. Няма вече маргерита, но пък има азиатски добавки, месо, различни видове сирене, има пица с тофу, например, или пък с соев сос. Фюжън пицата не е лоша, но трябва добре да смесваш брашното. Ще размятам и аз. Да, да. Ами, то си замириса на пица. Аз, Мария, да ти призная... Ти аз... си вакциниран. Да, аз съм ти. И аз съм. Да, ние се вакцинирахме по едно също време. Само, че аз да ти кажа, аз така ловко замятам шала около врата. Знаеш ли, обаче, коя е най-добрата пица и с какво се прави? Най-добрата пица... Е, остатъците от холодилник. От квото намериш, слагаш. Ами, да, има нещо такова, прекрасно. Да. Да си кажем за музикалните гости. Не, днес. С тях ще ядем пица. Добре. Електрик Драган, сега отново на живо. Ние свирим Nintendo Core и нашето тесто е замесено с 8 битови звуци и рок-н-рол. I pull a shape and they can fall for me. For what I do for you, not what I am. I gave you all, babe, I busted my balls. All you provided was the will to take. All my fault. All my fault. You judge me hard by my slightest fault. You are the perfect girl. You criticize and you ride at my stride. To go by drink and smoke the hated life. Time for medication, cure my infatuation. And is now, is the best goodbye. Time for medication, cure my infatuation.
destruction and is now is the best goodbye. Red pill, try to spin my ground, but then you like me even less. Bye bye, think you had a good time. I hope I never see your face again. Oh, my God. Будни продължава. На 8 октомври през 1958 година почива един от емблематичните български автори – Генчо Станчев Негенцов, както е неговото рождено име. Или Рамбо Силек, познат на всички ни. Той е писател, поет, преводач. Поезията на Рамбо Силек е наистина вълнуваща. Стихотворения като «Родна реч», «Я кажи ми облаче лебяло» и други са едни от най-хубавите поетични творби в детската ни литература. Важна част от творчеството му е отношението между оригинално творчество и влиянието на фолклора върху него. Ще си припомним и книгите, с които сме израснали всички, а именно Косе, Босе, Патиланци, Кумчо Вълчо, Кумалиса, Баба Меца, Неродена мома и други, естествено. Повече обаче за неговото творчество ще си поговорим с Росен Петков. Той е идвал неведнъж в това студио. Той е колекционер на редки и ценни книги и следовател на печатни артефакти. Здравей, добре дошъл. Здравейте. Така, наистина той е познат на всички нас. Просто с затворени очи можем да изрецитираме нещо написано от него. Обаче, какво не знае широката аудитория за Рамбо Силек? Ами, може би, широката аудитория не осъзнава две неща. Едното е неговата голяма любов към приказките. Той половината време е прекарвал, когато е бил редактор в издателство Хемус, да чете ръкописи, а половината време е прекарвал по училища да чете приказки на деца. Така че Рамбо Силек е един автор, при който един интерес, той по професия е юрист, един интерес в началото става негова професия, любовта му към децата и към детските приказки го прави един уникален писател. Другото, което може би не се осъзнава, е, че неговите книги
са изключително добре оформени. Илюстрациите в неговите книги са от много известни художници, като Вадим Лазаркевич, като Сирак Скитник, като Александър Божинов. Така че той обръща изключително внимание не само на текста, но и на оформлението, илюстрациите на неговите книги. Оказва се, че той дори за нас така неподозирано надълбоко така е влязъл в тъканта на езика ни, на обращенията дори към приказните животни. Не случайно Мария каза и Кумали се, и Купчо Вълчо. Това не са народни умотворения, това са негови умотворения, които наистина са влезли в езика и те са вече неизкореними. И всичко явно идва от книгите. Ето, вие сте събрали. Това е една много малка част от неговите издания. Колко издания имат неговите книги? Ами вижте, това са една малка част от емблематичните негови книги. Например, ето това е Неродена мома, илюстрирана от Сирак Скитник. Да. Ето това е, например, Незнаен юнак от Георги Атанасов, илюстрирана. Ето това е Жива вода, пак от Георги Атанасов. Ако отгърнем някои от тези книжки вътре, например, ние ще видим едни прекрасни илюстрации. Част от тях са отпечатани на принципа на литографията и после са залепени върху страницата вътре. Това са така първите издания. И те са изключително качествени, изключително живи, наситени с цвят. Да. Много от тях съчетават фолклорните елементи с модернистични елементи. Така че те са едно прекрасно така произведение на изкуството. Между другото, неговата книга Неродена мома печели в Брюксел на времето международна награда за цялостно оформление на книга. Ето тук виждаме, примерно, една емблематична книга Синчец, в която, между другото, са тези негови стихотворения «Я кажи ми облаче лебяло», «Родна реч майна сладка». Стихотворения, които веднъж той разказва, че когато е вървял по улицата, срещна едни хора, едни деца, които пели «Я кажи ми облаче лебяло», и питал ги какво е това стихотворение, те казва, и това е народна песен. Така че, казва, той се почувствал много горд с това, че част от неговите неща просто са се сляли с народния фолклор. Както и точно Стефан определи в началото на разговора. Може ли да я видя тази книга? Ние не смеем да пипнем просто. Сега тя още с преди отечествено фронтовския правопис. Те са, не знам точно коя година е. Невероятно. Отзад или от... Отзад. Повечето му книги са от 30-те години. Тези са от 30-те. Тогава, разбира се, с стария правопис, който позволява да се ека, да се яка където трябва. Какво мразя? Мразя пръчки, дреновинки, молив, чуплив. Мразя книги без картинки и другар плачлив. Не обичам още къщи без дворове, но от всичко най-мразя гащи без джубове. И от това става весело. Между другото, Ранбо Силек е едно уникално съчетание между лирик и прозаик. И той често пъти разказите му са в стихотворна форма. Например, в Патиланци, която той говори за баба Цуцулана там. Всичко е в стихотворна форма. Нищо, че е написано като разказ. Това е нещо изключително красиво и когато се чете на деца, то наистина звучи ритмично. Звучи така... Лесно влиза. Да. Също така, неговите приказки, ако вземем, да кажем, Неродена мома или Жива вода или Незнаен юнак, неговите приказки са феерични, с елементи на фантастика. Там има много въображение. Също така те са стегнати. При тях е ясно кое е добро, кое е зло. Ясно е за децата кой е добрия герой. Така че заедно с така фантастичното, заедно с красивите така изречения, има много една стегната концепция в неговите приказки. Те с лекота се четат и с лекота се разбират. Той в по-късните си години е редактор ето на това емблематично списание, което е едно от така най-важните списания 30-те години.
той почва още от края на от втората половина на 20-те и продължава 30-те години. Детска радост. Той е редактор тук и може да видите, ето така, като разгърна, колко шарено е то вътре. Точно това, което обичат децата. Да, с много илюстрации, с много любов е направена всяка страница. Различни автори илюстрират различни произведения тук. И всъщност тези списания, които се издават, и специално това по това време, те вътре имат изключително голям брой илюстрации. Така че те представляват една картинна галерия, когато бъдат разгледани. Част от тези илюстрации бих казал, че са достойни за изложба, защото те са направени не само като че ли за деца, а са направени с едно чувство, че това е произведение на изкуството. Да. Наистина, видяхме тук в Синчет особено, това са илюстрации на Лазаркевич. Вие самият колко книги имате във вашата колекция негови? Ами, аз имам над 10 000 заглавия, но... На Ран Босилек над 10 000? Не. Аз за него питам. Не. На Ран Босилек вероятно са около 30-40 книжки. Бих казал, че той работи с видни наши художници, така че неговите книжки са едно доказателство за развитието на илюстрацията в България и демонстрират наистина способностите, вече ги споменах, на такива видни наши художници, някои от които, между другото, модернисти, като Сиракски етник, например, карикатуриста Александър Божинов, Вадим Лазаркевич, Георги Атанасов, който е изключително талантлив художник и съчетава фолклорните елементи с модернистичните елементи. Вече показахме негови илюстрации. Така че неговите книжки са чудесни артефакти, освен че са хубави за четене. Сега, като казахте артефакти, най-вероятно трудно вече откривате, намирате. Къде най-често попадате на издания? Ами вижте сега, значи все още се намират, в интернет има антикварни книжни магазини, има и антикварни книжарници, все още се намират и аз така препоръчвам на всеки, който обича историята на детската книга и който обича книгата като артефакт, да си ги купува, защото те естествено с годините изчезват, намаляват. И така са наистина само по себе си произведения, но ето тук правят впечатление едни така наречените квадратните издания на Ран Босилек. Те наистина означават нещо повече. Какво е то? Значи, издателство Хемус преди 9-ти, преди войната, прави два вида квадратни книжки. Голям формат и малък формат. Малките книжки са едно бижу. Те, освен че са така много симпатични, когато ги държите в ръка, те са и книжки, които може да ги четете навсякъде. Те са книжки. Джобно издание. Те са едно джобно издание, което може да си го сложите в сакото, може да си го сложите в чантата и да го четете навсякъде. И идеята на тези малки книжки е точно такава. Те да бъдат четени навсякъде и, както се казва, носени в джоба. Също така, тези малки книжки са подходящи и за децата, които сега представете си една по-голяма книга, едно дете по-трудно разгръща, но тези книжки се ценят много и от родителите. Аз знам много хора възрастни, които събират такива книжки, защото те, освен че носят така приказния дух на Ран Босилек и изобщо таланта му. Те са наистина бижу, едно произведение на изкуството. Аз ви разбирам. Аз пък колекционирам всички преводи на Хамлет в България, така че абсолютно ви разбирам, като говорите за книги. Да, много съм щастлив. Да, Ран Босилек, освен създател на приказки, той е и преводач. Трябва да изтъкнем и това негово качество. Ето, това е Одисеята, например, преведена от него за деца. И преди малко показах една прекрасна илюстрация на Георги Атанасов вътре, която е пак на принципа на литографията, шарен, с много така фолклорни елементи. Така че би казал, че Ран Босилек в детската книга е, може би, най-големият. Най-големият, да.
Знаете ли какво се сещам сега? Чуй. Бяла спретната каштурка с две липи отпред. Тук майчина милувка сетих най-напред. Да, тук и... под липите стари и така нататък. Не знам, Рени, къде спи, какво се случва, но явно така е в живота. Поебатата с душата на дете. Благодаря ви за това, че ни помогнахте да се докоснем и наистина и да припомним за този наш голям писател, поет, общественик, преводач. Сега обаче ще ви поканим пък на едно пътешествие в древни времена. Малко попътувахме. Сега ще продължим близко по разстояние, но пък далеч по хронология в мегалитния храм паметник край село Гърло. Някои учени смятат, че е бил на така слънчев календар, други говорят за древна обсерватория. А пък съществува и теория, че това е някакъв култов обект. Да. Ето, автентично, мистично и много далечно по време. Храм кладенецът край село Гърло, идеално запазен се въпреки своите над 3000 години съществуване. Вижте. Има някаква тайна връзка. Тайна връзка за всички нас. Така се пее през 70-те години в една от първите популярни песни на сараевската група Биело Дугме. По същото време, през 1972 година, професор Димитрина Митова-Джонова, по потекло от Трънския край, открива едно от най-големите предизвикателства пред българската археология, чието четене и обяснение остава отворено и до днес. След сигнал за иманярски заход в планината Гребен над брезничкото село Гърло, тя се натъква в местността Пусто Гърло на уникален храм-кладенец. Съоръжението, западно от пролома Клисура над Красавската река, ще се окаже на повече от 3000 години. Изградена е в късната бронзова епоха. Това е времето, когато в тези земи се появяват траките. Храм-кладенецът край село Гърло в община Брезник е мегалит, който според археолозите няма съответствие в България. Следва го за пръв път през 70-те години професор Димитрина Митова-Джонова. Храм-кладенецът е един самотен смълчан сред обраслите чукари край село Гърло. Видяхте кадри от там. Пази обаче тайна над, която е в години 3300 назад във времето. Повече за него ще разберем сега от Филип Михайлов, който е археолог, разбира се, в регионалният исторически музей Перник. Здравейте, добре дошли при нас. Казахме сега, че пази тайни, ама дайте първо, нали, да облечем това нещо в някакво физическо тяло. Какво представлява този храм-кладенец? Защо храм-кладенец в същото време? А не, обикновен кладенец. Да. Намерили сте явно храм. Нещо там. Намерено е. Професор Димитрина Джонова, светла и памет, преди всъщност вече достатъчно време, че да влезе в близка археологическа епоха, го е проучвала. В интерес на истината, аз лично не мога да ви кажа какво сме намерили там или какво тя е намерила. Много интересно тогава започва разговора ни. Ние знаем, че са намерени останки от жертвени животни. Нали? И това може би кара хората да мислят, че наблизо има крепост. Археологията е такава наука, че освен документалистика, чиста документалистика, има и интерпретации. Да кажем, че това, че са жертвени животните, е интерпретация. Не да кажем интерпретация. Лично според мен, тъй като храм-кладенеца е бил отворен през целия период на своето съществуване, в горната му част има един отвор, който и до днес съществува. Който видяхме с... Точно така, стълбите към него.
Аз лично смятам, че е напълно възможно тези животни да са падали вътре случайно или да са изхвърляни. Нямаме категорични археологически доказателства за това, че са жертвени тези животни. Сега, може би така предположенията са, защото са откривани подобни храмове на остров Корсика, в Палестина, където... Прави се някакъв аналог. Да, което се смята, че там са храмове на Енки, богът на подземните сладки води. Дали е възможно и това да е нещо такова? На остров Сардиния. Да, Сардиния. Да, така е. Това е една от... Всъщност най-сериозният аргумент на професор Димитрина Джонова за това, че обектът е храм-кладенец. Това, че е археологически обект, е категорично. При разкопките професор Джонова е намерила в самия кладенец на 4 метра дълбочина фрагменти от късноантична, късноримска стъклена чаша. Така че, вероятно, възможно най-късната дата за изграждането на този обект е римската епоха, късноримската епоха. Някъде 4-5 век, мисля, че се датираха фрагментите от чашата. Оттам насетне обаче съществуват много въпроси. Обекта, както обичате журналистите да казвате, е уникален. За България определено е уникален. Всъщност няма такъв аналог друг, нали, в България? Или по този начин изграден кладенец, който... значи, защо не е кладенец? Тъй като много от колегите също смятат, но никой, освен професор Джонова, нищо не е написал по въпроса. Единственият човек, който е публикувал своето мнение, е тя. Оттам насетне вече, каквото и да си приказваме, археологията все пак е писмена наука. Ние работиме с това, което е написано като текст, така че ако някой колега смее и може да я обори писменно, да я обори, иначе другото са празни терен, приказки. Както се казва. Да, да. А колко дълбоко е вкопан този кладенец? Това е спорен въпрос. Защото... И това. Да, и това. Зависи как се гледа и как се мери. Значи, първо, самата сграда... Дайте да разкажа накратко за обекта. Какво представлява той при неговото откриване и по време на археологическото проучване. Това е един голям коридор, състоящ се от 13 стъпала, които постепенно от повърхността... Значи, намира се вкопане в склона на един хълм. Като е вкопан, между другото, странично. Не е вкопан централно така, ами странично е вкопан в склона. И слиза на 2,50 метра дълбочина от първото до последното стъпало. След което се озоваваме в една зала. За това и аз лично смятам, че не е логично това да бъде просто един обикновен кладенец. Uh-huh. Защото залата е изградена по един доста сложен начин. Така наречения, използване така наречения фалшив свод, който се застъпва често в ранните тракийски гробници, дори на времето го сочат и като така, някакъв вид аргумент, че тази гробница е изградена от местни строители. Което наистина е сложно като изпълнение. Още повече, че както казахте, вече когато и да е датата на този обект, поне 2000 години съществува без да бъде разрушен. Бил ли обект на иманярски набези? Може ли само да ви отговоря на първия въпрос? Аз отговарям бавно, но все пак част от зрителите предполагам, че не знаят какво представлява обекта. След това, като се озовем в тази зала, е изграден един подкръгъл от масивни каменни плочи и след това вече е вкопан кладенеца в земята и това вкопаване е, значи на четвъртия метър вече започва да излиза трошляк, големи камъни и вода. Затова професор Джонова го проучва до 7 метра, но точната дълбочина оттам насетне вече, който както иска може да си я измерва. Тъй като заради водата вече градежа на стените на кладенеца не е прецизен и е трудно да се прецени доколко е била дълбочината му. Mm-hmm. Така, относно иманярските набези, в течение, всъщност, една от причините да бъде открит и проучен този обект е именно иманярски набез, само че тук говорим за едно време преди 50 години, когато иманярите са били едни други иманяри.
не са били толкова деструктивни, колкото днес. В ново време, преди 5 или 6 години, част от плочите на този под в залата са извадени и са копали надолу. Какво са търсили и маниарите, те си знаят, аз съм сигурен, че нищо не са намерили. Абсолютно невъзможно там да бъде намерено каквото и да е. Mm-hmm. Тези плочи са монтирани. Да. Не само, че не позволяват. Обекта след неговото археологическо проучване е преминал през пълна консервация от Института за недвижимо културно наследство. Така че те са били вдигани, монтирани. Сега може ли да се разгледа този обект? Да, може да се разгледа. Той е тук близо до София. Може да се разгледа. Проблема е, че тези маняри са сериозно застрашили вече обекта, защото започва обрушаване на стената там, където е направено това вкопаване. Добре, благодарим ви за тази разходка. Ще ми се да отидем там. Ми, той е близо. Къде е Брезник? Брезник е, да. Красиво е, изключително красиво е като място. Той се намира в момента в чашата на язовир Красава. Районът е сравнително безлюден, едно прекрасно място за културен туризъм. Проблема е, че все още не е достъпът към него. Не е съвсем добър. Добре. Ще продължим нататък с нашата си програма в предаването. След това пътешествие в миналото ще направим едно пътешествие в музиката. Естествено. Добре. Музикалните ни гости днес са невъзможни за поставяне в рамки с над 16 години зад гърба си като група и чисто нов албум на път. Electric Dragon е започнат като домашен киберпроект, но в последствие придобива формата на рок-група с китарист. Сега ще ги прочета по-отделно, защото те се поразмениха. Значи Шпрац, аз му казвам, вокали и програмиране, Елмо, вокали, бас и продуциране, Алдо Рейнс, китари, Бо на барабани и Гинес на клавири. Здравейте, момчета, добре дошли. Много жица, много електро от началото. Супер, нали? Какво значи сега домашен проект? Малко звучи като рецепта за домашен кекс. А, ти пък веднага го убих. Това значи вкъщи има един стар 486 компютър с едно микрофонче за скайп. Отгоре слагаш една гъба да убира пътата и... Да. И отгоре с един чорап цялото нещо го запечатваш с един ластик. И така започнахме. Директно китарата в дънната платка на компютъра. И сега сме тук. Това е каква година вече? Казваме 16 години, значи 2005-та. Да, 2005-та година. Сега, аз съм си написал тук, че всъщност сюжетът от японския филм Electric Dragon 80 000 волта е причината вие да съществувате. Да. Оттам сте се... Изпитахме електрошок по време на гледането на филма и едно вдъхновение такова ни обзе и решихме да напуснем тогавашната ни група и да започнем нов проект с Елмо, в който да си правим това, което ние искаме, а не да се опитваме да се вписваме в някакви, нали, тогавашни неометал рамки, защото тогава правихме неометал. Да, и петъпа беше друго, нали?
Сега, а сега какво се случва с музиката? Сега Алдо. Се правим каквото си искаме. Ето, Алдо ще го питам сега. Сега... Който се е кръстил на героя на брат Пит от филма Гадни копилета. Да. Сега разбираме, че всички ви представяме с псевдоними, артистичните ви имена, затова така, разбрали сме се. Так, каква е музиката днеска, Алдо? По принцип музиката ли? Не, тази, която обичаш да слушаш. Ами, аз обичам много разнообразна музика да слушам. Също обичам точно мешането на различни стилове, да има експерименталния момент. И всъщност това ми харесва в Electric Dragon. Аз се присъединих преди 8 години към групата, че всъщност можем да си правим каквото си искаме. Всеки да си вкарва неговите си влияния, дали електронни, дали хип-хоп, дали рок. Извинете, че ви прекъсна, наистина, защото не разбирам нищо. Да, в крайна сметка, нали, всяка една група, която е се създава, тя си прави каквото си иска или всъщност не е така. Или може би... Има ли такива? Процент, който ти казва, виж сега, на пазара се търси това, това са глупости, които правите, трябва да направите. Така ли е? Има два вида артисти. Едните го правят за другите, за публиката. Искат, нали, по някакъв начин да се впишат в очакванията на публиката, да, и на феновете си. И няма нищо лошо в това. Но при нас ние сме по-авантгардни и не се съобразяваме изобщо с очакванията. Дори на най-големите ни фенове. Да, това е разликата. Иначе да, всеки си прави каквото иска. Казвате различни влияния, ти намеси рап. Кой внася рап елемента в групата? Ти, разбира се. Как, откъде иначе да дойде? А жицата идва от всички. Комбинирано, да. Това всички се харесва. Да, това ни обединява и после реално вече всеки случай различни стилове извън жицата, но жица всички слушаме в групата, да. В други проекти участвате ли? Мисля, извън Electric Dragon? Аз участвах доскоро в една хардкор по метал, доста по-тежка група, която в момента е в паузирана, така да го кажа. Да, на стендбай. Хопче сте натиснали добре. Да. Другите? И той също. Аз също, да. Участвам в един друг траш метал състав, който е с доста по-класически метал звучение. Не е толкова експериментален, колкото представяме тук в Electric Dragon. Няма толкова електроника, умесване на стилове, хип-хоп, акустика. Няма такива неща. Доста по- в традициите на класическия траш метал, да кажем. Да. Състава се казва Hellrider и покрай пандемията също нямаше много участие, но... Кажи, какво е титловия мотото? Не. Fuck you, we play metal. Мотото е измислено в Бургас далечната 2008 година, но за това ще говорим друг път, когато сме с този състав. С другата група. Точно така, да. В един момент, когато свирихте на живо, без да поглеждам натам, минаваше като че ли Лайбах, минаваше като че ли нещо... Което ми напомниш, разбира се, не ви сравнявам. Обижда ли ви такова сравнение? Не. Ние всеки ден откриваме, че сме откраднали от някоя нова група, дето не сме чували до сега, така че това е напълно нормално. Което означава, че басейна за черпене един и същ. Да. Аз така го разбирам. Колективното, неосъзнато. Творчески мишмаш е определено. Добре, а сега необичайният въпрос за творческите планове ще го подминем, но дългосвиращ албум, както се казва, имате ли? Имаме някакво зад нас. Ахо, чакай се. Лош съм се подготвил, виж, много лош съм се подготвил. Имаме, да, три дългосвиращи албума, една компилация и сега следва да излезе най-новия албум, който го цедим сингъл по сингъл. Общо, защото всеки месец пускаме нов сингъл. Добре, кога да го очакваме? Айде така да поставим въпрос. Много скоро. Много скоро, значи нямаш точен отговор, но хубаво да използваме случая да кажем, че ще го има, нали така? Да, точно, да, така. Тази година. Той е готов. Той е готов. Искаме да комбинираме издаването на албума с промо-концерт. И искаме малко да се успокои пандемичната обстановка, за да може да направим събитие, на което да дойдат повече хора. Да, ние затова го бавим. Понеже имат притеснения хората, нали? Искаме събитията. Имахте ли отложени такива събития покрай цялата история миналата година? Много наистина музиканти, артисти въобще пострадах от това. Да. Имаше много стотици. Да. Каниха ни в Европа, в Китай, Япония, Южна Корея. Това е сериозно.
Не. Не, но да, имаше отложени концерти. Да. Да, като цяло, каквото тръгнахме да, нали, да поемем инициатива да правим нещо, после по различни причини се отказвахме. Но пък се възползвахме от това да заснемаме клипове за почти всяка песен. Да, даже да сега този уикенд заснемаме нов клип. Лукс. Това е истински лукс обаче. За всяка записана песен правите клип. Да, да, нашата цел е за всичките 10 песни от албума да имаме клип. Това е богата група, лукс. Аз ти казвам. Явно имаме връзки. Намираме свестни хора, които работят за къси пари. За къси пари или наистина правят подарък, защото сте приятели, което е много хубаво. А ваши парчета звучат ли по така между големите стриминг платформи? Да, да, имаме ги в Spotify, Apple Music, всичките там. Не знам дали те се споменават. От чужбина да ви кажат, ей. Редовно. Най-супер, да, искаме още. Южна Корея, Северна, сигурно. Имаме много коментари, главно от Америка и от Русия. Там са ни най-големите фенове. Иначе направете песен на руски. имаме един фичеринг с един руснак, между другото, Игор. Ма руския пазар не се сигурно, той е огромен. Да, да, да. И ако им се харесате, ихи. Абсолютно, да. С коя песен ще ни кажете довиждане? С FOMO. Песента FOMO означава Fear of Missing Out. Тоест, няма без страх. Ами, липсва не, това страх. Като се притесняваш, че ще изпуснеш нещо, защото се случват 1 милион събития и ти го правиш просто за да не го изпуснеш, а нещо от наистина го искаш. Да. Благодаря ви. Ами, добре, вземете тогава. Да, да го направим и ние, да. Вие сте тогава. Electric Dragon Band, Розовия дракон сме ние. We'll be right back.
Много благодарим на нашите музикални гости. Пожелаваме наистина успехи да продължават така да носят тази отличителна нотка на самобитност, която притежават. Сега обаче да видим къде прекарва почивните си дни екипът на 100% Водня. Вижте сега. Здравейте, скъпи зрители! Моля да ми извините, че днес реших да се покажа пред вас по спортен екип, но това не е просто така. Днес всъщност реших да се впусна в едно предизвикателство, а именно постъпките на Алеко с приятел. Това е социално състезание, но също така и исторически базирано на факта, че през далечната 1889 година самият Алеко Константинов изкачва Черни връх за първи път. А сега за самото събитие ще разберем малко повече директно от неговият организатор. Добро утро, казвам на Димо Христов. Добро утро, добро утро на вас и вашите зрители. Ми, постъпките на Алеко с приятел е уникално състезание. Не за друго, защото това е единственото по рода си изцяло отборно планинско състезание по планинско бягане всъщност, където много силно е застъпен социалния елемент. А от колко години първо ми разкажи, всъщност организирате състезанието и каква е неговата цел? Тази година ще бъде за четвърта поредна година. Всяка година все по-добре и по-успешно се получават нещата. Концепцията и модела всъщност е късо и дълго трасе. Дългото трасе тръгва от Железница, минава през Черни връх и слиза тук на финала във Владая. Всеки ли може да участва в самото състезание и какви са отборите? Абсолютно всеки може да участва в нашето състезание. Даже споменах вече за социалния елемент. Има доста хора в неравностойно положение, които са с екипи в отбори. Ние го подкрепяме това нещо и се стараем всяка година все повече и повече да разширяваме този аспект на състезанието. Иначе имаме 4 категории. Категориите са приятели, семейство, съседи и колеги. Приятели и всички, които ни гледат в момента, трябва да знаят също, че планината, просто така в планината, какво ги очаква там участниците? Ами точно така, това е едно от перата, които най-така сериозно ги застъпваме. Всъщност тук прекосяваме на дългото трасе абсолютно цялата планина Витоша, нашата прекрасна Витоша, която все пак крие сериозни предизвикателства и опасности. Ние сме се погрижили с огромен доброволчески екип, около 70 човека доброволци имаме разположени по трасето. Имаме екип на планинска спасителна служба, имаме два лекарски екипа, така че сме се погрижили в максимална степен, каквото зависи от нас като организатори, да се погрижим за безопасността на хората. Има контролно време, както казах, не е само състезателния характер и социалния, но все пак трябва хората да се състезават. От Железница до тук, до Владая, на дългото трасе трябва да пристигнат за 9 часа, толкова е контролното време за отборите. Бързичко да минат безпроблемно днешното мероприятие и всяко следващо, както е било в предходните години. И се надявам все повече хора да се наслаждават на планината, заедно с техните семейства, техните приятели, колеги или съседи. Защо участвате всъщност в състезанието по стъпките на Алеко с приятел? Ами, защото това е страхотен начин да сме с децата в планината. Хем им е забавно, хем има състезателен елемент, те се радват много. И като цяло това е една прекрасна инициатива. Нашия отбор е различен поради това, че всъщност ние сме краката на тези трима наши участници. Благодарение на нашата подкрепа те успяват да минат това трасе. Един екип от 6 до 8 човека придружава един такъв човек с увреждане. И така отборите стават много по-големи и другото хубаво в това състезание е, че първо, че единственото състезание със социален характер, но аз за него казвам, че то ни възпитава или ни помага да покоряваме най-големите върхове, а това са именно тези вътре в нас. Здравейте! Виждам, че сте голям мъжки отбор, но и не само. Има и една дама присъединила се към вас. Имаме и куче, което също е част от отбора. Кое трасе сте се подготвили? За късото или за дългото? Ние сме за късото трасе, тая година на късото, до година на дългото. А искате ли да спечелите? Много! Да!
Всъщност, аз и моят колега, осветителят на БНТ, ще се състезаваме в отбор в колеги. Мария и Стефан, стискайте палци и ми пожелайте успех. А между другото, ето този таймер тук ще отчита нашето време. 3, 2, 1! Добро утро, прощавайте, вие кой сте и участник ли сте в състезанието по стъпките на Алеко? Разбира се, аз съм Байтенил, съм най-големият участник тук. С каква цел участвате всъщност в състезанието? Да, с печелине, нали? То зависи от него, не? Еми, ще се опитам. Скъпи зрители, някъде по трасето изгубих своя съотборник, но поне финиширах. Мария и Стефан, надявам се да съм представила отбора ни достойно, но всъщност по-хубаво от това да бъдем заедно в планината няма. Ей, видяхте ли сега къде сме ние? 100% будни. Това беше нашия принос в планинското състезание с социален характер по стъпките на Алеко с приятел. Благодарим ви, колеги, че ни отсрамихте, както се казва. Сега обаче отправяме поглед към звездите на небето. Сега, днес ще поговорим за космоса и то не с кого да е, а с едни от световните светила в овладяването на Вселената. Знаете ли, че съвсем скоро професията ви може да бъде професионален частен космонавт? Първите частни космически станции ще бъдат реалност съвсем скоро, а с тях идват и първите професионални астронавти. Ще погледнем по-надълбоко и ще обсъдим бъдещето на частните космически полети. Сега, допълвам те тук с друго. Ако за космическите полети вече има осигурен персонал, то следващата стъпка е да намерим най-подходящият начин да заселим други светове. Когато си представяме лунни или марсиански, да речем, космически бази, обикновено мислим за куполи, изградени на повърхността и така нататък, но дали няма и друг начин, и сега ще надникнем в нашия бъдещ дом. Сега, колкото по-надалеч отиваме в космос, толкова по-актуален става въпросът за осигуряването на безопасност и общо признати закони. Развитието на космическите технологии вече е стигнало наистина повратна точка, в която преминава от изследователска към комерциална фаза. И това неминуемо отваря въпроса за налагане на закони в космоса и астросигурност. Е, сега тук вече е времето да представим и нашите гости в студиото, и те са съответно Саймън Дженър, който подбира частни космонавти, екзогеологът Марк Хемскерк, изпълнителен директор на Центъра за космически и авиационни тренировки. Така. Халит Мирахмет Оглу и доктор Никола Кереков, доктор по имунология в Института по микробиология към Българска академия на науките. Здравейте! Добре дошли! Добре дошли. Рядко на едно място могат да се съберат толкова космически светила. И така... Ами да започнем... Какво ви доведе в София? Първо искам да кажа, че ние дойдохме тук за една конференция, посветена на космическите въпроси. Тя се нарича Бъдеще в настоящето. Тази конференция. So we are used to speak about space and our friends invited us for space. Нали да говорим за космос, поканени сме тук да говорим именно по тези въпроси. Сега, доктор Киреков, кажете ни, нали, какво да очакваме от това звездно гостуване, гостуване въобще в София, съответно и в нашото студио, ще се роди ли някаква нова идея, която ще стане наистина новина? Вие много добре обобщихте нещата. Основната тема на форума Future Present, който организира на 10 октомври в София, в София Тек Парк, е именно нашето космическо бъдеще. Под нашето, имам предвид, космическото бъдеще на човечеството. Като тук ще разгледаме различни аспекти от него. От една страна, както си говорихме, ще разгледаме как всеки от нас един ден може да бъде трениран и подготвен, за да живее и да пребивава продължително в космоса. Точно така. От друга страна пък ще си говорим тези хора, които ги пращаме в космоса, може би един ден ще искат да живеят, да заживеят на едно друго небесно тяло, освен Земята. Или ще бъде Луната, или Марс. Те първо следва да разберем. Но при всички случаи на тези
две небесни тела. Условията за живот са много различни от тези на Земята. А ние трябва да намерим място, където не просто да оцеляват нашите бъдещи астронавти и заселници на тези небесни тела, ами да могат да изградят някаква форма на цивилизацията. Някакъв хабитат. Сега ще се обърна към Саймън Дженър. Той е от Австралия. Но живее в Европа. Но живее в Европа. Нали, много е важно. Какво е бъдещето, Саймън, на частните астронавти? Това наистина ли може да бъде професия един ден? Absolutely. So Axiom Space, who I work for, we're sending up the first commercial space station. Абсолютно може това да се превърне в професия. Аз работя за фирмата Axiom. Изпратили сме първата космическа станция. And we're sending the first fully private mission to the International Space Station, which is launching in February next year. Първата напълно частна мисия в Международната космическа станция през февруари. So our crew are currently in training in Houston. Така че нашият екип в момента е в тренировка, тренират го в Хюстън. And they're looking forward to heading up there where they'll be living and working like astronauts. И очакват за търпение да бъдат там, да живеят и да работят като астронавти за една мисия, която ще продължи 10 дни. And we are looking to launch a mission about every 6 months, so roughly 2 per year. И се надяваме приблизително 2 мисии годишно, т.е. по една всеки 6 месеца. Казвате, отиват и работят там, ама така преведете ни го на наш език. Какво точно правят? Какво работят? So, When we engage with these private astronauts, the first question I ask them is what is important to you? Тези частни астронавти, първият въпрос, който им задам, какво има значение за вас? So many of these customers of ours are already very passionate about certain causes. Много от тези наши клиенти са вече страстно убедени в някакви каузи, изследвания против рака, обхват връзки с студенти. So we build the missions around them, what they would like to achieve. И мисиите си ги изграждаме около тях, all communications back down to Earth. Във връзка с това, което ти биха искали да постигнат. Провеждане на научни изследвания, връзки с Земята и разпространяване на това, което са научили. And same as what normal astronauts will be doing up there. They'll be accessing the laboratory facilities. Какво ще правят там? Те имат достъп до лаборатории. And conducting research which is going to be benefiting humanity. И провеждат научни изследвания, които ще бъдат за благото на човечеството. И науката въобще. Сега обаче, когато пренасяме човешки материал в космоса, той си върви, нали, с човешките си недъзи, така да кажем. И проблеми. Застрашена ли е сигурността в космоса, така да кажем? Well, it started many years ago between Russia and United States, actually. Това е започнало преди много години между Съветския съюз и Съединените щати, между Русия и Съединените щати. Well, first of all, people were scared that some countries will hit them from space. That started that way with the Sputnik satellite. Първо хората много се страхуваха, че някой от космоса ще може да ги удари, да ги нападне. Това започна с спътниковите сателити. Almost 54 years ago, they signed a treaty called Outer Space Treaty, so they can secure that no weapons will be placed in space. И така преди 54 години беше подписано едно споразумение, което се нарича споразумение за космоса, при което се казва, че никой не може да разполага оръжие в това пространство. Yeah, so under United Nations there is the Committee on Peaceful Uses of Outer Space, so all countries getting together to decide on the peaceful steps of the humanity. Към ООН има комисия, която се занимава, която работи по това, как да се използва космоса, как да се използва полезно космоса. В нея са включени представители на много страни и те съвместно обсъждат всичките тези въпроси. But however, there are new terms called space forces. So countries started to build their space forces, like air forces or ground forces. Обаче се появи един нов термин. Това са космическите сили, или армия би могло да се каже. И така хората почват да изграждат своите космически сили, подобно на военно-въздушните сили. Значи имаме нужда от космическо право. То съществува.
развито, може би някаква нова междупланетарна конституция. Като да ни пази от междузвездните войни. So under United Nations there are committees on that, but still there are many legal emptiness. Към ООН има създадени комитети, но все още съществуват юридически празнини. From other point of view, some nations trying to be dominant, so it's really hard to balance. Си реч, че има страни, които се опитат да доминират и е много трудно да се установи един баланс. Към Марк Хемскерк, сега е следващия ми въпрос. На какви изследвания се базират вашите разработки, защото те са свързани и с вулкани, и с пещери, занимават с екзопланетите, нали така? What you do is based on, because you research volcanoes, tube, lava tubes, etc. So, on what are based your developments? So, indeed, my research is mainly focused on lava tubes. Моите изследвания се съсредоточават главно към пещерите от лава. And they are very interesting, not just from a habitational potential, but also from research. Те са не само интересни от гледна точка на това, че могат да бъдат обитавани. Because these lava tubes, we have them on Earth, but also on the Moon and on Mars. Но и поради факта, и научно, защото те съществуват не само на тези съществуват на Земята, на Марс и на Луната. And they're highly protected environments. So once we go into these tubes, into the subsurface, we will be protected from the radiation, the meteorites, the thermal variances. И тези пещери от лава са изключително защитаващи от околните въздействия. В момента, в който влезете в тази пещера, вие сте запазени от радиация, от метеорити и така нататък. Господин Хемскерк изглежда, че като, ако започнем да завладяваме нови планети, ние буквално ще се върнем в пещерния период на земното човечество. So it seems that if we start conquering new planets, we'll go back to caves. This existence on our Earth existence in the very beginning here. Yes, that might very well be the case, just to give ourselves the time to adjust to the extraterrestrial body. Да, може би това предназначението е на това да си позволим да бъдем, да се адаптираме към живота извън земните условия. Сега, доктор Киреков, много ни интересува това, което ще се случи в София. Ще бъде ли на достъпен език, така че всеки един да може да разбере, или наистина ще на много високо научно ниво? Както всички събития на Рацио, нашата основна цел е да превеждаме науката, високите технологии, инженерството на език, който е достъпен за всички. Нашите лектори са изключително опитни в това отношение. Това няма да е първото им събитие, на което представят своята работа, така че сигурен съм, че те ще се справят чудесно. А ние виждаме, че те се справят чудесно, нали? Въпросът е всички да могат да разберат това. Сигурен съм, че доста хора ще научат много нови неща от тях, включително неща, които са се случили буквално през последните няколко месеца. Тук много често сме си говорили в студиото, наистина за пренасенето ни, за живота ни някъде другаде, на друга планета, откриването на нови светове. Давали сме някакви срокове, така, все пак условни, и ние с него установяваме, че май няма да е възможно така в нашия тук земен път да отидем някъде на друга планета. Възможно ли обаче този процес да се забърза? Начин, по който сега обсъждате всичко това? Аз лично смятам, че един от начините, по които това може да бъде забързано, е включването на частната инициатива в космоса. По същия начин, както частната инициатива е помогнала на всички индустриални технологии да се развият. Всъщност това, което Саймон Дженър прави. Тъкмо това, което правят нашите лектори, това е една илюстрация на това нещо, как може да върви в правилната посока. Но това вече се наблюдава и в различни космически агенции, като например НАСА, която постепенно се опитва да делегира все повече от своите ангажименти и задължения на частни компании. Включително дори се опитва, наскоро те обявиха, че ще спонсорират с доста милиони, мисля, че 300 милиона беше обявена сумата, изграждането на нови частни космически станции. Т.е. НАСА вече мисли отвъд срока на годност на Международната космическа станция, която все повече хора обявяват, че започва да остарява и да проскърцва. Сега, като изключим факта, че сигурно първите обитатели на пещерите, на лава пещерите на някоя екзопланета, трябва задължително да си носят глетойчук или въглен, за да направят първите пещерни рисунки. Ти пак се връщаш на там.
за да могат бъдещите изследователи да кажат един ден каквото първите да кажат. Хора. Шегата на страна, обаче, когато навлезем и започнем да обитаваме, надявам се да е в нашия живот, тези планети, как всъщност ще оцелеем там? A question for me. Everyone. So, at first, as Mark was saying before, we'll probably need to be manipulating the environment to make it as safe as possible for ourselves. Space, the Moon, Mars. It is a harsh environment to work in and to live in. Космоса, Луната, Марс, това е много трудна среда за оцеляване и за живот в нея. But there's a lot of important work happening and a lot of research and testing. Много работа се върши, много изследвания. Might be suitable. Правят се проучвания, правят се проби за това какъв вид хабитат ще бъде подходящ за хората. So that initially, of course, we can survive, but then in time we can thrive. Първоначално, естествено, ще бъдем принудени да оцеляваме, но после може да процъфтяваме. Значи, това, за което сте тук, не е никаква научна фантастика. Това си е наука, която има съвсем истински намерения някой ден в обозримо бъдеще да освоим космоса. Нали така? Going to happen within our lifetimes? Та това ще случи точно в течение на нашия живот. Казах ти, че ще стане. I told you it will happen. And well, it's already almost happening. Like то вече почти се случва. In February we will have the first private astronauts launching up to the ISS. Както каза Саймон, през февруари ще пуснем първата станция към международната космическа станция. I personally doubt that it will take more than a decade before we also send tourists to the moon. И мисля, че дай ще са ни необходим по-малко 10 години за изпратим туристи на Луната. Абе, преди туристите трябва да има великите, както има велики географски открития, така ще има велики космически открития, кораби, експедиции. Всеки ще има своя Колумб, своя Магелан. И разбира се, всеки ще бъде капитан Кук някъде. Аналогиите са, простете, но няма как без тях. И ако някой ден, Мария, срещнем извънземни, дали първото нещо, което ще си разменим е така калца и дрънкулки. Много напред ще мисля. Или мобилните номера, не знам. Благодарим. Надяваме се да се видим отново в студиото. Вече пък да ни разкажете какво се случи, след като тези астронавти са се върнали тук на Земята. Очакваме и вас, доктор Киреков. Благодарим. Благодарим за превода също в ефир на Олга Стоянова. Така, ние продължаваме, разбира се. Не, ще продължим само с един кратък анонс, с който ще завършим предаването. Знаете, вчера мина поредното издание на любимците на България. Победител в категория кино и театър, Граб на Мариус Куркински, за което ние сме много щастливи. За него ще имаме специално интервю, което ще ви покажем в понеделник. Така. Да кажем номинираните сега в поредната категория, да, която са популярни двойки. Това са дует Тритон. Богдана Карадочева. Стефан Димитров, Богдана Карадочева и Стефан Димитров, Александра и Даниел Петканови, Радина Кърджилова и Деян Донков, Иван и Андрей, Илияна Раева и Наско Сираков и наша милост. И виждате, там на финала сме и ние. Така че гласуването вече е отворено. Може да дадете своя глас, за който, разбира се, желаете, в сайтът на любимците bnt.bg/любимците. И гласуването е само до неделя. Това беше всичко от нас. Ще се видим отново в понеделник.